И здравейте, YouTube! Сега тук ще се бием с Batman 002 и изчакай малко. Да. И давай. Ари, 3, 2, 1. Кетч маня! Взимам ли ти нещо? Да, компенсация. На хет. На колко кръв си? Не мога да изпробвам сега сърцата. Ей, стига! И да, сега надявам се да умри. О! Е, О, на колко ес! сърце? На едно сърце. Бяхме в пасанта. Как пише името? А, да. Мал. 0-1. Сега ми дай меча. Златния. Добре, ето. Дай каската и да, това беше от клипа и чао. И здравейте, YouTube. Тук сме ли... А, чай. Да, тук сме ли Batman 002 и сега ще правим PvP. Аре, 3, 2, 1, давай. Ще падна много бързо, е. Охо, аре тук, ай, ай тук. Аре тук. Умирай. Вече ще падна във вода. Падна във вода ли? Да, баси и пестицията са. И аз идва... Ох, мале, чакай, на половин сърце съм. Иде има бива. На половин сърце съм. Ела ми. Ти на колко сърца си? На... Не знам. Ела де, страхливец. Е, на две сърца искаш да те бия ли? Страхливец. Чи ти скочи? Да, ама аз те се борих. Чакай да хапнем. Страхливец! Страхливец. Айде, ай сега. На колко сърца си кажи? На по-малко, ти е защо ти ядеш. Колко сърца си кажи и ще ти скоча. 1, 2, 3, 4, 5. 5,5. И аз съм толкова, айде чакай да излезе. Да, да. На толкова, на 5,5 също видиш, ай дай. Ух, ще падна от целия остров, ой. Сега колко сърца си? Ярочка. Ох. Кетч маня. О, ес. Втора победа. Да, обима, да, обима, защото иначе аз чай на те убия. Защо и, и кобишка смитли, искато че те убих? Бишка смет за... Даже не, не беше късмет, беше защото ти измами. С кое измамих? Че ти се скочи и ти изгуби кръвта. И после си я зареди. И ми да. Ми ти ако не беше оцелил водата, аз ще да че изчищиш да ми бикаш късмет. Не, не, за че бикам. Хубаво, ари. Защото си е много печен, защото си е много водата. И да, това беше от мен. И здравейте, YouTube, тук с мен е Batman 002 и сега ще играем PvP, искаш и реванш. Защото той измах на лето. И да, и сега ще бим. Така. 3, 2, 1, давай. Лагна ми. Лагна ми. Абе, не мога да бия, чакай, бе, ти си на геймот едно, е. А, да. О, ми да, сега ще ме изчакаш да се напълни. Ей, лъжец. Еми, не видях. Аз викам, лагна ми, първо ми лагна и не успя да те ударя, викам, сигурно е заради лага. И чай се. 3, 2, но чай се наям. Ей, това па е, чиквения па е мой, дай ми половината. Киса. Ари, 3, 2, чакай. Ари, бе, стига, не съм си учишал. Добре, Ари, старт. Я само му кабиш бронич. Ще се бим ли? Ими, изчакай му поне да отида и тук, бе. 3, 2, 1, давай. Някой ми спами по скайп. Пала е долу, е. Пала е долу, е. Добре. Пала е долу. Падна ли? Падна. Умрях. Умря ли? Да. Yeah. Искаш ли още един път? Не знам. Тепло. Амам, 0-1. Метна ги във водата.
Fez tu cá. As stíli v data. Já se nespeje, že to dá na hlavu dáno. Iskaš li pak? Dobré. Te... Evi, tě budu tuši, no budu se chobět. Znám. Najboru se chobět. Ti. Wow. Ari, čaj. Čakaj, to zostane mě ty. Čakaj se na já. O. Čau, já jsem na pony. Čau, já jsem na pony. To tu hlavíš, tak já jsem s pobíčkou na nata. Tři. Opa, čekaj. Dvě. Jedno. Nula. Ajde. Padaj do uša. Padniš, padna. Umřeli? Yes. Ne. Jedva. Jej, ula. Ča. Искаш да излеем на сух туч, тук не мога да бия. Ела е тук. Накарай ла. Добре. Ще накарам. Можеш. На колко сърца си? Напълни. Аз сам взе едно. Сам взе две. А, не, нищо не взе. Умирай. На колко сърца си? А? Сега не ги мога да идем. Умирай, ще изкарам вънка, е. Ще изкарам вънка, е. На колко си? На три. Ти на колко си? На едно. Ай, нищо, че има на братвата. Дай да я видя. Добре, телепортни се. Ще видиш, че е натурал. Къде си? Ето, пиша. Даже на клипа ще видиш, че нямам друга брада. Просто съм по-добър от тебе на PvP. Върни ми меча. Добре, дай ми брадата. Върни ми сега меча. Дай ми брадата и ще върна меча. Дай, искам да ги почита. Хубаво, че ти. Добре. Стой на едно място е. Искаш я да убера? Да имаш да убия и си взема брадата. Да. С какъв меч му трябваше? С натурала. Ще видиш в клипа. Да, натурала толкова бързо му уби. А, да, аз бях на двоя. Ще видиш клипа. Добре, мен вече не знам. Хуари. И да, това беше от клипа и чао. Да, тук сме пак, защото не успя да спре клипа. И сега ще го спра. И да, чао.